Това също са боклуци, намирам се в град Септември. Толкова е голям боклучарника, че трябва с кола да го мина. От другата страна на пътя също. Вижте какво става въпрос. Тук също нищо не е пипано. Това просто е зарито с боклуци. Долу е канал, оттатък вода е текло. Или ще тече. И тук са боклуци. Всякъде са боклуци. Цял град. С кола се движи. Вижте за какво става въпрос. И от другата страна. Министър Тахов се похвали, че са взети мерки. Започнало е почистването. Аз не виждам тук някакво почистване. От двете страни е пълно с боклуци. Отсреща, дето са тополите, там е река Марица. Тук е направо града на боклуците. Град Септември. Иначе хубав град в подножието на Родопите, обаче тези боклуци загрозяват картинката. Ето и тук пак. Боклуци. Аз просто не мога да смогна. Тук боклуци, тук боклуци. Навсякъде. Пълно с боклуци.